Και δεν είσαι ουτικά. Μόνο. Δεν είμαι ουτικάς. Развеждат ни. Значи важно да големите вълни запънем полупреката и да гребем на вълни. И хубав баланс. Лодката ти се нахвая наляво, ви отивате на дясно. Когато се нахвая на дясно, ви отивате на ляво. Я ще взема каяк. Каяк? И аз те се взема мое. Можех да пусна още веднъж просто с моя. Майка е рано от тя. Това... Това е другия жълт раф, който е такъв. На краката, защото иначе... Аз съм че съм готов. Иначе забиваш във водата и кривиш. Супер! Обикновено, който не е подготвен, десните не лягат към вълната с реглата, да се тръгват да не изпадат на левите, защото тогава лодката е... Да... Значи, обзето обръщане му е. Да. Перфектно! Ти си мекичък! Е, това ще въздем. А там ли е тя? Добре.
super, super. Much. Носте, я ли вам вашата лодка? Или бира носте пили в почивката, да? До туалетна не ходяхте ли? Бум! Посадата ли ще видят? Няма, не искам така. От медиите дошли специално. Да, да, да. Супер, супер. Естествено как? Ха-ха-ха!
Идва една бодаш. Едно дупе. А, ти имам също. Ей, ток, зад ще прегнеш. Аз те видях, ама и бях сигурен. Искаш и едно сух джоп, ако искаш. Но ще ги забравя с тебе, ма я. Дай, аз си джоп. Не, той ги прибрам. Айде назад. Айде, айде назад. Секунда, затварям, затварям. Айде, не ти спадни, ме. Няма. Така е прикалено, че. Да, там беше. Чувата ми падат. Аха, кама! Я, бейби! Добра. Банка! Банка! Не е бомбом! Те да не спитаха гума? Не, не е спитаха. Не тогава. Добре. Не е бомбом.
dus. Хандичку, э? Что там мне? Dobré? Jdu po jale. Dobré. A mám to? Před běry. Mám? Běry od 20. Dobré, minut možná stanáš do odfot. Zde ty žod, dobré. Dobré. Сейчас слева. Слушай, взял что-то бить? Да, да, а как приятно ли копство даем? Вежа. Вежа, да. Страшно. Окей. Я мислю, да, что по-моему малку не ставлю. Малку сюда смазал. Дайте, ты можешь. Благодарю. А за това ти казвам се обрежда. Просто не ме подлежеш от къмната към мен. Не мога да те гледам. Тя пора смазам. Сега си много добре. Добре, само не ме гледам. Stop, stop. Той един път беше по-топъл дат. Плъх по-дълго. Извиняй, в реката съм. Ели си в гаража? Едно зелено пиянче, бе. Ай, малко е раздясало, бе. Абе, то всичко си му е наред, бе, пич. Само дед каплите са му раздясали. Аз си обясних тя, каза, че си го пръсна. Тела ти нагълта ли вода? Не, не нагълта, че ма пръсна. Да, да, да. Една кафява малка походна масичка, все едно парче ОСБ лакирано с кафяв влако. Стигаме, аре, какво се излагаш? Това е първото колело в Mountain Bike, дето си сме. 90 и не знам си коя година. Аре, аре, ти стига, че трябва да се отрова.
Шряпко, не ми са, не че искам. Не, тук на левата не били ни раки, ужас. Напред. Но... Зай човек. Не го стават на ми да се забавлява. Добре, бати, айде се чуем допълнително. Се забавлява. Една приятелка ме помоли, че си откраднали колелото. Да й дам едно някакво. Аз имам едно старо раздясно. И то пич, де трябва да го вземе сега от гаража ми да го занесе. И се превивал от сняг и викам, е, ако ме спрят, това ще ме арестува. Било толкова грозно, викам и тя, аз си обясних, кой е колелото. И работи. Напред. Но... Е... Но... Не, не сме се връщали по... Градски бе, театър на пръска. На градски викам, театър на пръска.
и с времето. Ема то, първите май няма потъм. Да, беше малко бата. Така, супер! Ако беше по-жега, ще е да ужас. Да, дебидиш на това без това по бански. Еми, здравейте! Събира си за следващото гребане. Добре. Майка си и трона, не? Още един, два, ми бързи и пренасам. Там опасно място има едно ето се преземе. Продължавам да се нещо от четири. Stop!